Писатели, издатели, преводачи, литературни критици и почитатели на Алек Попов се събраха, за да отпразнуват творчеството на един от най-превежданите съвременни български автори на английска земя. Домакин на събитието беше Българският културен институт в Лондон. Поводът за срещата е издаването на най-новата книга на Алек Попов на английски език «Черната кутия». Само преди година на британския книжен пазар беше представен и най-известният му роман «Мисия Лондон». Водещ на дискусията беше Ричард Бирд, директор на Националната академия по писане в Лондон. Вечерта е чудесна. Алек Попов е невероятен писател и сме много щастливи да имаме книгите му на английски език. Надяваме се, че ще има голям успех. Мисля, че книгите му са много забавни. Алек има отлично чувство за хумор. Той може да се присмива не само на българите, но също и на англичани и американци, на всеки, който присъства в книгите му. И това е удивително. Българският културен институт е много гостоприемно място. Чудесно е, че поставя културни събития като това и обединява българско и английско говорящите. Надявам се, че ще има още подобни събития. Това е чудесна новина за Алек и за английските читатели, които вече имат две негови книги, от които могат да избират. И двете излязоха в рамките на една година. Това е голям успех. Британците не са много добри в четенето на преводна литература. Има една известна статистика, според която само 4% от книгите, които се публикуват в Обединеното кралство, са превод от други езици. Можете да си представите колко малко е това. Като цяло преводите не са много популярни. Не знае защо това се случва. Може би защото много хора говорят и пишат на английски език. Българският културен институт е чудесно място и е много щедро от страна на организаторите, че е отворено за културни събития като днешното. Знае, че имат редовна програма и мисля, че е много важно да има такова място в централен Лондон. За мен е много трудно да разбирам защо в Англия почти няма никаква българска литература преведена. Нали? И ето един автор, който вече има две книги преведени на английски от различни издателства, което е много важно според мен за България. И надявам се, ще отвори вратата към още талантливи български писатели, които заслужават да се признават в Англия като добри писатели, интересни писатели. Хубаво при Алек и той е хванал и двете страни много типична атмосфера на държавата, където българи се намерят и как реакцията между българи и една западна държава. Както казва той, има България и има not България. Какво е това? Налегнаме кофти предчувствия. Подарък, много полезен апарат. Увери ме той, като сваляше на конечни път металния брег. Стриже космите в носа. Моите книги, голяма част от действието и сюжета им се развива в страни, които аз познавам добре, и Англия и Америка, но преводите в тези страни общо взето са доста сложни. И те се появяват след като и двете ми книги са публикувани на доста други езици, специално Мисия Лондон излиза на 15 и 16 езика преди това. Черната кутия също на 5 езика. Лондон е място, където трябва да има български институт. Просто това, че вече имаме такава институция тук е наистина един пробив, защото специално за българската култура не се знае много в Англия и в Великобритания. Може би най-умното и разумно нещо е да се инвестира именно в култура, защото тя създава един имидж на образ на страната, който е истински, същевременно много по-траен и въздействащ от всичко друго.